Откъде тръгна Спенс и Мишо Шамара, ама откровенно, защото аз съм чувал 200 000 версии, слушал съм по 3 диса, значи, но наистина какво става? Мишо Шамара, много хора си мислят, че заради в Направиме гумения педал се е разсърдил, но истината е, че ние си говорихме много след като излезе това парче. Водихме диалог, тук в Индиго имаше хип-хоп фестивали. А, на хип-хоп фестивал. Много давно, братле. Цялата интрига тръгна от едно участие във Варна. Той си измисли скандала. И даже тук ще се вържим и с Килата, дето обяснява как снайпер са го били... А това ти ми го каза, добре? В снайпер са го били офертирали да стане едва ли не артист на снайпер. Но цялата работа е, че Мишо Шамара прави албума мой и се обажда един ден в студиото и казва така... искам да дойдете да пеете във Варна на промоцията. Тогава имаше четвъртък вечер уникално черно парти в една дискотека Лидо, където събираха 2-3 хиляди човека, наистина огромна. Тогава си имаше хората имаха пари все още, имаха свобода, можеха, сега бюджетите се стеснали, цялата държава живее на кредит. И искам да дойдете да пеете на тази промоция. Естествено, че ще бъде без пари. Ще бъдете гости, но за това, че ще дойдете, предния четвъртък ще ви уредя участие самостоятелно в същата дискотека. Лайфче, да. Лайфче, и ние казваме, окей. Но искам и в петък след лайфчето да минете през R&B кафето. Не, то долу на плажа имаше R&B бар Сава. То беше едно кафе с един сламен навес, 50 човек събираше, няма значение, и там да направите един лайф. Викам... Прави сме благотворително участие, колкото искаш, сега все пак някакви колегиални отношения ще... Добре. Даже пред това кафе Шамара ме е запознал с баща си. Той е Миядаш Станислав. Чичо Станислав. Съм си стиснал ръката с него пред кафето на плажа. Няма значение. Лятото на 2001-2002 ще излъжи. 2001 може би. И по това време Шамара е скаран с валюките вече. Да. Съответно, докато ние сме във Варна на това наше участие, той е тук в София, си прави промоция на албума и DJ Станчо му пуска без пари. Купля, и това е в бума на снайпери на R&B става. Ние сме... Виж са, към колеги първо трябва да имаш по-специално отношение и второ, винаги аз съм пял наистина много благотворителен и аз съм казал така, има участие за без пари, има участие за малко пари, има участие за много пари. Да. Който си мисли, че като му е висока цената, ще ходи само на участие за много пари, това значи много бързо да приключи курс. И отиваме във Варна с Лимарата. Съответно, виждаме се с Валю Кита. Мен кума интересува, че са скарани. Да, то не е твоя работа. И даже го водиме с нас вечерта на участието, но там става интригата, че го поздравяваме от сцената, а жена му на Шамара му казва, че ние сме благодарили на Валю Кита за това участие, което... Все едно той. Да. Което няма как да се случи. А па те скарани. Да, те са скарани. В петък на другия ден става мега скандала, Станчо ми звъня, аз тогава даже не съм имал мобилен телефон, ходих по някакви булфони там, звънях тако на Роро, защото той вече он го облъчва и него, разбираш ли, аз пак съм жертвата, аз им подавам ръка, те пак ми го забиват в гърба, уа. Както и да е, въпреки скандала, петък вечерта си изпълнихме ангажимента и в R&B кафето там, бара, и се прибрахме в София. В сряда звъни в студиото нашето момче и вика, аз не мога да ви проста, вие много ме обидихте, утре не дейте да идвате на промоцията. А предната седмица, като отиваме във Варна, цяла Варна е разлепена с едни плакати, огромни надписи, Мишо Шамара, малко по-малки, Спенси Слим, Хикс Тим, Майти Фет. И те са три групи са гости, разбираш ли? Да, това можете да го кажат и Хикс Тим и Майти Фет, ще ти потвърдят случая. Не дайте да идвате, много ме обидихте, няма да пеете. Сега аз го знам какъв е интригант и ако не отидем в четвъртък, ще кажа на хората, видяхте ли, аз ги им подавам ръка, те дори не ми уважиха промоцията и му вика, Мишо, няма никакъв проблем, няма да пееме, но не можеш да ме спреш да дойде. Точно така. Дигаме се с колата на другия ден, аз, Лимарата и Станчо, спирам пред Лидо, Гърков колко е входа, 2 лева, те ти 6 лева, так. Влизаме вътре, айде да гледаме промоцията са. Да, на колега. Полудя. Защото пичовете вика, давай, какво става тази, че що не пеете? Викам, ела не там с кучетата на сцената, го питайте. И тогава идва един и ми пъха в ръката една бележка.
100 кила иска да говори с вас, без да разбере Мишо.